интересно за изкуствата. След като разбрахме как още в първобитна общинния строй са се зародили изкуствата и са се развили през древността, нека направим един огромен скок през хилядолетията и ви разкажем как е възникнал балетът. Светът на балетът е очарователен. Хората от цял свят му се наслаждават, независимо дали са танцори или изпълнители, защото балетът е един универсален език. За разлика от другите видове танци, балетът е предназначен за публиката и чрез него се разказват истории, така че много хора да го съпреживеят. Нека се върнем в далечния 17 век в двора на краля на Франция, Людвиг XIV. Още от малък много обичал да танцува. Имал си учител по танци, Мусю Бушан. Кралят бил възхитен от индийските танцорки, които гостували в дворецът му. И може би оттам започва оформянето на балетните стъпки с петите напред и обърнатите пръсти, защото кралят задължил всички в дворецът му да стоят по този начин. Считал, че трябва да се отличават аристократите от обикновените хора. В дворецът му се организирали много балове с песни, танци, акробати и актьори. Разигравали се кратки или по-дълги сюжети. Самият Людвиг бил великолепен в ролята на Слънцето от спектакъла Годишните времена и оттам възниква прозвището му Кралят Слънце. През 1661 година Кралят Слънце създал първата професионална академия за танц в Париж, а 10 години по-късно била създадена и първата професионална академия за музика. От цял свят в Париж пристигали хореографи, композитори, танцори, музиканти да създават нови танцови стъпки и нови композиции. Учителя Бушан установява 5 основни позиции, които се използват и до днес. Все още всички роли са играли от мъже, както в балета, така и в театъра. Самата дума балет придобива специално значение. Това е изкуствено създаден танц, който е подчинен на строго определени правила на изпълнение. Минават години на усъвършенстване, измислили се нови движения, нови стъпки. Жан-Жорж Новер е измислил и първите учебници по танци. Жените получили правото да танцуват. В началото костюмите им били дълги и тежки до земята, защото на жените не било позволено да показват глезените си. Но после постепенно се скъсили и улекотили. Така се стигнало до създаването на съвременната балетна пачка. А как са се появили първите палци? Ще ви разкажем в следващият епизод.